Аз съм Апликатор, тук с мене Папанчо 99 и за трети път снимаме. Играем от телефона на Апликатор. Да, на една игра заедно. Да. За първи път играем. Ева! Тук е. Избутах го. Да, ама аз спечелих, защото ти си падна на главата. Как се дава напред? Не, Хора, за първи път игра играта. За първи път игра играта. Сега я изтеглихме. Интрото! О, Боже! Папанчо няма никак шанс срещу мене. О, това беше... О, ти спечелих! Не може да бъде, хора. Една точка имаш в момента. Трактора! Браво! Папанчо обаче загрява. Фойерверки за финал, брат. Сега свърши мача, нали? Да, наново, да. Да. О, тук ще направя селфи. Скиш? Направи салто. Сега. Къде? Това Папанчо Мастер Про. Къде? Аз си гледам нагоре резултата. Ево тук. Тракторите могат също да правят салта. Това мога го повторя обаче. Гледа. Направо уникално. Красота. Не, Могат играта. самата. Да. И така, хора. Сега. Да! Къв си голям ти аз, как да те бия ти, какво? Ес, оцелях! Тук бе. Не! Ти знаеш кой съм аз? Джон Сина! Та-та-ра-на. Хора, Апликатор малко се оживява в нещата. Геба! Геба! Къде ти е гумата, бе? Костара, бе, къде ми е гума? Смазах ти главата с моята глава. Тук бе. Сега! Веселе, едно на едно. Играем до 3 човека. Айде. Едно на едно. Еба! Много ли почнахме? Да, много. Ти ме би, сега решаващия рунд. Тук бе. Аз изключих колонката. Не! Давай! Yes! 2 на 1. Има още надежда в Апликатор. Значи смятайте, искам да харесвате този клип и да коментирате и да се абонирате заради мен и заради Папанчо, защото той за пръв път играе тази игра, пък е много добър. Погледнете. Размазано. Хора. Само нашите. Стига ги повтарят тези клипове, бе. Изчакай малко. Много браво. Поне. Още една точка му остана Папанчо. Yes! Финален рунд! Финални точки. Спри запаса. Дай. Газ! И да, хора, Папанчо спечели. Това беше този клип. Харесвайте, коментирайте. Чакай. Добре. Трябва да си въртиш ръчката. Сега да видим какъв е късмета на Папанчо. И с Папанчо включихме нова рампа, така че ще играем. Ако съберем пак пари, ще играем още. Ще теглим и пак ще играем. Давай, Папанчо. Включихме сега нов мап. Папанчо ме нерви тук. Стреля! Дай. Епа! Това май е много май. Не. Дай. Трактора. Къде е трактората? Смазах ти главата пак с моите глава. Не, щеше да каже тай. Това не е с глава явно. Жестоко.
Трактор ти също. Оу! Какво е това е лево, бе? Де? Аз тръгвам. Ама! Още едно на мене, а нали още 3. Опа. Аре, пусти. Свързах си главата. Пада ти се. О. Пуста тука, бе. Май не мога, пускаме пак видео. Да. Стига, бе! 84. Още трябва да се добре. Трябва да ни имаме 100. Папанчо е про. Как се казва клипа, хора? Папанчо е про. Драйвер ракет, Папанчо е про. Папанчо 99 пауър. Да, тук става много. Бе, този клип е заради тебе! Не. Ха-ха-ха. Супер. Так, ще ви път, чуят се баграм звуци, извинявам се. Групово убиване! Не. Гледа, идват резачките. Опа. Хора, ако чувате баграм звуци, това е за трети път, повтарям, това е трети клип и ние сме навън. Да. Стига ги пускат тези клипове! И всеки клип искаш да го гледаш. Не. Салачка! Има шанс. Аз да се... Трактора! Папанчо про е този. Абе, Папанчо пауър, бе. Резачка! Не! Така да се пада. Кой това е на лове? Ами смисъл, то те привлича нагоре. Да, бе. Ужас. Давай апликатор. О, какво става, Йони? Папанчо. Турбо. Да, бе. Стига, бе! Стига с тези клипове! Все едно ти дават безплатни пари да ги гледаш. Тай, ударихме се двамата с глави и няма точка за никой. Не става да погледам. Трактор. Айде бе, кой спечели апликатор? Имаме и пък да въртим това с души. Още малко. Хора, да знаете... Нищо е, сега сам се самоубия. Грандиозен филм! Чакай, трябва да се самоубия. Горе гри. Супер. Давай! Езе! Папанчо пауър, бе. Замина. И хора, докато свърши играта, ние се спореме клипа. Да, и докато ти стеглиме. Да. Ай! Да фак. Но така. Потопихте във водата. Сега! И така. Чакайте. Свърши играта. Още малко трябва да играме, за да... Добре, айде да се изиграем още малко. Иска нещо да направи, не разбирам играта, хора. Трябва да купиме още едно въртене. Аре, аз се върх пък. И камионите могат да правят целта. Геса. Това бомба ли зад мене? Да. Трактор срещу трактор, хора. Музика, пауър вече. Да, бързи обороти!
Ще... Не, нищо. Ето сега. И ето, пак Папанчо беше дед бие, явно е син късмет. Да. Айде вече... Не. А, да, я зовут. Ще кажа зовут. Моториста! Кой е това, бе? Някакъв моторист. И да, хора, това беше от нас. Да, и чао!